Стреляйте по артиста. Ако искате сега, може да го направите, ако искате после, ако пък искате след като изгледате новата постановка на театър Българска армия, която се казва Стреляйте по артиста. Разбира се, това заглавие нас като журналисти ни провокира. Кога да стреляме, по кого да стреляме. Но сега няма да правим такива неща. Всъщност, репликата Стреляйте по артиста... това някаква заявка ли беше сега тук в ефир? Репликата Стреляйте по артиста е в пиесата Лес на Александър Николаевич Островски, по която е направена постановката на Николай Ламбрев Михайловски. Добро утро! Той е при нас. Тук са и Антоанета Добрева-Нети и Владислав Виолинов, които участват в спектакъла. Защо обаче избрахте тази реплика за заглавия, не се придържахте към оригиналното Лес? Първо, пиесата е написана близо преди 150 години и понятието лес е твърде така нехарактерно, нетипично в съвременния контакт между хората. Освен това, трябва да кажа откровенно, че много от младите хора не знаят какво значи точно лес. Знаят какво значи гора и така нататък. Всъщност, лес е една метафора на Островски, но в някаква степен аз исках да надникна в един друг фокус на пиесата, а той е по-категоричен и по-конкретен, а именно в конкретната, бих казал така, драматично-комична съдба на актьора. И тази реплика, разбира се, в контекста на целият спектакъл има особено значение, така че реших, че е много по-интересно и провокативно пиесата, без да напуска пространството на автора Островски, всъщност да бъде насочена в фокуса артист, мишената артист. Като казвате провокативно, сам споменахте, че това е един текст писан преди около 150 години. С какво обаче провокира той днес? Вижте, това е един от големите световни драматурзи, който предхожда Чехов. Дори Чехов в своята пиеса Вишнева градина е провокиран от тази лес на Островски. Интересното е, че във времето нещата като че ли се променят. Променят се всичко. Наука, движение, система. Достигнахме до космичното пространство, но за съжаление, и аз мисля така, че човек най-трудно се променя и особено в движението на социума и в съотношенията. Така че, мисля, че този сюжет е преди 150 години, но той е създаден от Островски, но той е ужасно актуален. Дори като сюжет само просто да бъде разказана историята, тя е доста забавна, доста провокативна. Така че в контекста на днешния наш 21 век, особено в контекста на БГ ситуацията, артисти, култура, живот, позната вам тема. Артисти, култура, живот, медии, моля. Медии, да. Да, медиите, като вземем като... Нали знаете, театър е първата медия. Ако прочетем античната история, ще разберем това. Гръцкият театър започва от това. Преди представлението са започнали с новини. И тогава е следвало нещо като представление. Ето, нещо научихте и от мен. Аз предлагам да се върнем тъкмо към тея времена, като видим отказ от спектакъла. Или Стреляйте по артиста. Стреляйте по артиста, гледайте внимателно, за да не изпуснете точния момент. Дошъл си да ми донесеш парите за гората, която купи от мен ли? Мадам Раиса, днеска идвам при вас за друга стока. Да. И? Не разбирам. Имате тук момиче, племенница, Аксиния. Аксиния, да. Моя син Пьотър тук е видял некъде тапака. Това той ли е? Да, този. Харесал е, значи, поради глупост. Ако вие решите да й дадете една малка сестра от 4000, то ние ще бъдем напълно задоволени. Подхванати от вашата лека ръчичка, той ще стъпи на краката си и ще заживеят. Извинявай, Иване, обаче тя вече си има годеник. Да, той живее тук. Ето го. Алексей Голанов. Аксиния! Видя ли, бе? Баща си прави за смях. Да се гнусат от нас хората. Иване! Как може ние не се гносим и те? Твоят син е завидна партия за нея. И ако сега тя има един по-достоен годеник, то това е една особена милост. Аз не знам дали тя е заслужава. Но аз така искам да бъда. Добре, обаче ако тя... Тая работа е вече решена. Няма какво повече да се говори за нея.
Да, ами да чуем баш госпожата. Как влиза в тази роля и какво мисли за... Ами, голяма роля с много възможности дава. Всъщност, тази жена е много гаден манипулатор. Манипулира абсолютно всички, за да постигне това, което тя иска. И дори виждайки съвсем пред себе си, че няма да издавам финал, разбира се, на пиесата, че има добри хора, които са готови да дадат всичко, което имат за благото, например, на ето тази млада двойка, която в момента се вижда на екран. Тази жена по никакъв начин не се променя. Това е един от персонажите, според мен, в пиесата, който не се променя. Тя от самото начало до края характера й е манипулативен, с всякакви женски средства, които може да си представите, и чрез остра команда, и чрез много галевност, и въобще по всякакъв начин си плете собствената мрежа и така и нейните стремежи, които са всъщност към героя на Влади, да постигне това, че да има всичко. Тя иска да има абсолютно всичко. В малата двойка, доколкото виждам, поправете ме, ако греша, участва Радосвета Василева, нали така? Радосвета Василева е едно дебело същество, което се появява на сцената. Просто много си приличат с тази актриса. Вие направихте, тя ще ви черпи най-малко. Сте направили такова младо момиче, наистина. Това е Яна Бобева. Яна Бобева, Калин Врачански, Георги Каркеланов. Всъщност, за да даде малко яснота, Калин Врачански и Георги Каркеланов са двойката актьори, които идват в моето имение. Влади Виолинов е слугата, който... Всъщност неговия персонаж може би претърпява най-голямата промяна. Ами може би той може да ни разкаже тъкмо за тази промяна, която се случва на вашия герой. Промяната е по-скоро в материално-социален смисъл. Иначе той си е същия чешит, какъвто е в началото. Моят герой е един целеустремен и знаещ какво иска човек, който с качества, който просто не е роден с правилната кръв, да речем, или с правилния материален статус, да. Като говорим за статус, вие дойдохте от Варненския театър, ако не бъркаме. Как се промени вашия статус в този смисъл? Аз винаги гледам позитивно, винаги съм щастлив. Бях щастлив и във Варна, и тук съм щастлив. Не ги противопоставяме двете сцени, разбира се. В никакъв случай заедно се борим срещу това, в което пиесата всъщност... За мен е много интересно. Не случайно започнахме така и разговора, като обърнахме внимание на текста. Като казахме преди колко години е създаден. Как вие го усетихте? И един път като актьорска задача и втори път като смисъл, как мина този текст през вас? Към мен ли е въпрос? И към двамата, разбира се. Да кажа само две думи преди тях, че най-важното, което се случва в пиесата, това е битката между двама актьори, единия Калин Врачански, другия Жоро Каркеланов, които са без работа, пътуват, за да намерят своя смисъл в живота и така се свързват и се сблъскват с хората с парите. Леля му, която е човека с парите, и техният сблъсък, тя, заедно с това момче, което достига до върха на своите желания и амбиции, много напомня едни съвременни сюжети. Така че темата на битката на актьорите, т.е. на хората на изкуството с власт имеющите и власт имащите, е основната някакси тема, която сюжета ни дава възможност днеска да я разкажем. Конфликтът изкуство-пари. Изкуство-пари най-обобщено казано, да. Но все пак и за средствата на дуела между един комик и един трагик, нали така? От една страна и от друга страна госпожа Раиса, Влади Виолинов, който изпълнява прекрасно ролята на амбициозния млад човек, който постига своите цели, и групата на обществото около тази прекрасна дама. Както казва Островски, красива жена, красива жена, имаща много, с много връзки във всякакви нива на обществото. Да, не случайно ви питах как усещате този текст и като актьори, и лично, защото този конфликт изкуство-пари той ще продължи вечно. Особено в контекста на днешния ден в България, както спомена и Ники. Това е много съвременна тема, която много дълбоко ни вълнува, разбира се. И той текстът, между другото, е много... Той е много съкратен, трябва да кажем. Съкратен и
усъвременен, без да е променен вътре, но монтажът чисто е направен от Ники много по-динамичен. Динамичен, съвременен монтаж. Тоест една много активна, почти криминална в някаква степен история. Ако така зрителя очаква да види някаква бутафорна класическа пиеса от 19 век, няма да се случи това. Той ще види едно съвсем днешно общество с така в контекста на новото измерение на нашето време. Така че физиономиите на Калин Врачански, един прекрасен актьор, който беше поканен от мен, заедно с Влади Виолинов, Жоро Каркеланов, младите артисти, Яна Бобева, Йордан Ръсин, вече Радосвета Василева, Стойко Пеев, Сашо Дойнов. Нали? Един прекрасен състав, който трябва да ви кажа, понеже бяхме много единни по линията Данчо Алексиев, единни заедно с музиката на Дони и Марина Райчинова като художник, бяхме много единни в темата. Какво значи това днеска да си актьор и да застанеш в театър и да продължаваш не просто само да мислиш за парите, а за идеята, за това изкуството някакси да бъде твоето верою? Трябва да питаме и Нети, тя да си скаже точно по този въпрос. Днес артистът трябва да защитава човешкото и професионалното достоинство с цената на много жертви. Вие правите ли компромис и докъде стига той в театъра с вашите средства актьорски? Не, аз не съм поставена в такава ситуация. Аз имам две професии и нямам... Нали... Добре, но може да говорите точно по... Но мога да кажа за младите си колеги, които са завършили театралната академия и биват поканени, да кажем, в Враца, както е била колежката Яна Бобева. И парите, които получават, са точно толкова да си платят наема и пътните за останалото. Нали, смисъл, това е някакъв такъв ръб, че по този начин те просто биват отказани. Как се отстоява ценността на актьорската професия в такава ситуация? Аз не знам просто. Влади? Актьорската професия, тя не е въпрос на избор. Макар и да звучи клиширано, това е въпрос на дълбока вътрешна потребност. И на нас колко още първият ден ни каза, че с тази професия трябва да се занимаваш не ако си много добър актьор, не ако не можеш да правиш нищо друго, не ако просто много те кефи, единствено и само ако не можеш без да го правиш. Ако не можеш да живееш без да си актьор. Наша дълбока вътрешна потребност, а вярвам и на нашите зрители, е потребността от театър. Много ви благодаря, че гостувахте в студиото тази сутрин. Само да кажем, че може да видим спектакъла тази вечер от 19 часа на голяма сцена. На 14 февруари събота отново от 19 часа на голяма сцена. 5 март, 18 март и 31 март също от 19 часа на голяма сцена в театър Българска армия. Много ви благодарим, че дойдохте днес преди представленията си.